Кристална лира 2011 получи Държавна опера Варна за реализацията на Проклятието на Фауст, драматична легенда за оркестър, хор и солисти в 4 части от Хектор Берлиоз. Съюзът на българските музикални и танцови дейци, Министерството на културата и Класик FM Радио връчват престижните награди Кристална лира, статуетка и грамота за ярки постижения в музикално-изпълнителното и танцовото изкуство. Имената на отличените творци и институции за тази година обяви в Деня на народните будители на специална церемония в НДК професор Жени Захариев, председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Концертното изпълнение на Проклятието на Фауст на 8 юни се превърна в премиерен музикален акцент в рамките на 19-я международен театрален фестивал Варненско лято, в който се изявиха симфоничен оркестър и хор на Държавна опера Варна. Наградата Кристална лира, учредена през 1997 година, се присъжда в 15 категории. Втората Кристална лира, която идва във Варна през тази година, е за музикалната педагожка Ирен Димитрова, преподавателка по пиано в Националното училище по изкуствата Добри Христов. Горда да покажа Кристалната лира бе една от солистките на наградения спектакъл Даниела Димова, която е директор на театрално-музикален продуцентски център. Минути преди варненци да се насладят на операта Травиата от Джузепе Верди. Най-престижната награда на Съюза на музикалните и танцови дейци, на Министерство на културата и на FM Classic. Това е наградата Кристална лира, която Държавна опера получи като признание за своя професионализъм и творческа политика.